Древните китайци я наричат чи, японците ки, римляните спиритуса, хиндуистите прана. Силата или енергията, с която човеците могат да се превърнат в свръхчовеци, като наскочат биологичните си възможности, дадени им от природата, и дори да отрекат законите на физиката. Енергията чи. Свръхчовеци ли са тези хора, които се бият от разстояние, като повалят противника без да го докосват? Това ли са тези, които владеят чи и за какво могат да я използват? Дали наистина могат да палят огън с ръка? Дали владеят огнената стихия? Дали могат да повалят предмет от разстояние без да го докосват само с концентрация и насочване на своята енергия чи? Да се самолекуват от страшни болести и страхове, като въртят своята енергия чи? Да защитават близките си и да правят неуязвими, иначе крехките неща, като едно сурово яйце, което стои само, в чинията, без ничия помощ. Хипноза, транс или истина е това, че енергията чи в чашата осветена вода те прави неуязвим дори към острото браснарско ножче. Атлети и търсачи на силни усещания през целия си живот изпробват границите на своите способности. Те постоянно ни изненадват със своите рекорди, като тичат все по-бързо и скачат все по-високо. Някои от тях са безстрашни или просто са си загубили ума. Други използват стероиди, за да постигнат свръхчовешки резултати. Но има и трети. Тези, които през вековете твърдят, че владеят мистериозни енергии, дадени им от космоса или от Господ, за да постигат невъзможното. Невъзможното, което според тях става възможно, когато владееш своята енергия чи. Всъщност чи възниква като термин още в древен Китай и означава живот. Живот на растенията, хората и животните. Живот навсякъде по земята, живот видим и невидим. Живот въплатен в чи, която според вярващите съществува под формата на аури около всичко и всеки. Съвременните медици вече диагностицират рак с термоскенери. Това е една от връзките между реалната наука и древното енергийно знание ли е? Чи е в основата и на съвременната акупунктура и миопунктура, с която са лекували всички болести според източните народи. Чи може би ще даде и някои от вечно търсените отговори в науката. Каква е връзката между мозъка и съзнанието? Как така един човешки орган от милиарди неврони ни кара да чувстваме, да плачем и да се смеем? Всъщност, как се става господар на енергията чи? Има ли научно обяснение на това, което тези хора правят? Истина ли е, че един от тях ги движи само с мисълта си и своята енергия? Дали всички те са под хипноза? Как се става такъв? Има заснети тренировки на бащата на айкидото, сенсей Морихей Уешиба, още от 50-те години на миналия век, където се вижда добре как майсторът поваля противниците си, без да ги докосва. 呼吸力が充実していれば相手の力を利用して難なく倒すことができます。前に押し出す力と横に突き出す力、縦と横、その力の強弱の原理を利用して倒す技。 Същата е картината и в Сибир, където днес има школи за обучение в това непонятно за нас бойно изкуство, познато в близкото минало само на командосите от спецназ. Удивительно, но такие, казалось бы, сверхъестественные способности заложены в каждом из нас. Така и в Америка, където има школи, обучавали не един и двама от съвременните бойци по професионалните рингове, които пожелали да получат от древното знание за чи. Къде всъщност се крие тази енергия чи? Кой може да я събуди и за какво може да се използва?
Тези въпроси ще задаваме на Тора, пазителят на древната енергия и създател на школата Санди Мурти, която обединява под своя знак повече от 30 000 последователи. Името е Санди Мурти. Санди на санскрит означава вечната творческа божествена енергия, а Мурти е всичко направено от човека за предано служене и овладяване на тази енергия. В средата е лотоса. Цветето, което вирее в блата и кал и въпреки цялата мръсотия наоколо, остава свежо и чисто, недокоснато от околния свят. А това според Санди Мурти означава, че мръсотията около нас не е оправдание да не бъдем чисти и в мислите, и в делата си, както повелява Тора. Тора или Густи Агун Гурахарта е не само боец, бивш шампион на Индонезия по пенджак силат, но и активен общественик, политик, водещ на телевизионно предаване, сценарист и продуцент на сериали, благодетел на бедните и пазител на хиндуистките традиции на остров Бали. Всъщност за първи път научавам за Тора още преди месеци, когато се заинтересувах какви са възможностите за лечение на болестите на съвременния човек, който подложен на непрестанен стрес е осъден бавно да полудява. Преди да замина за Бали, се срещам с един от българите, последователи на Санди Мурти, Валю. Оказва се, че той има отговорна професия – невролог, лекува болките и страховете на хората, точно както и Санди Мурти лекувала хорските страхове. Системата е една и съща. И ти спазваш тези ограничения, и той, и аз. Обаче въздействието върху всеки е индивидуално. Тя ги поляризира нещата. Ако наблегнеш на така наречените лоши неща, те се засилват. Ако наблегнеш на така наречените добри неща, те също се засилват. Може би това е привлякло към школата и неговият колега, специалист по уши, носи гърло. Доктор Йорданов също вярва в истинското позитивно влияние на школата върху себе си и околния свят. Медитацията за мен не е да седнеш и там да гледаш, а да го прилагаш на практика. Когато имаш ситуация на стрес, на гняв, на ярост, на недоволство, така стават, че нещата си... Ти вървиш покрай тях, те не ти се случват на тебе. Виждам се за кратко и с Валерия Петкова, известен учен от Каролинския Стокхолмски институт, която също практикува Санди Мурти, докато продължава своите научни експерименти по размяната на съзнание от тяло в тяло. Човек вижда, че наистина действа и това е успокояването, което идва, изострянето на сетивата, концентрацията, растежа в духовен план, защото и самите ценности се променят. Аз самата за 2 седмици казах, че в Бали се чувствам по-добър човек. Всички те, подобно на още около 200 българи, са посетили Индонезия не само за да потърсят отмора под ласкавите лъчи на балийското слънце, но и за да се заредят положително в школата на Санди Мурти. Там, където пристигам и аз, за да се срещна най-сетне с прословутия пазител на древната енергия – Тора. Оказва се, че в този ден пристигат още 20 на българи, които по традиция се събират вечерта в къщата. Домакинът се запознава с нас, като представя себе си чрез ритуал. Показва ни маските, които прави сам. Маски, които разкриват различните човешки лица. Тук има българи с най-различни професии – актьори, доктори, счетоводители, строителни предприемачи, има и кмет, даже и знахар. За съжаление няма да мога да ви разкажа за всички тях, защото повечето не желаят да бъдат снимани и показвани. Всички те са тук обаче, защото търсят нов път към по-спокоен и по-щастлив живот. – 15 000 километра е прелетял и доктор Чавдар Нинов. Той пристига при Тора, за да му връчи орден.
И то не от Българското общество на хомеопатите или от Дружеството за развитие на българо-индонезийската дружба, а от името на Съюза на българските командоси. И бих искал да разбера. Занимавам се с карате от 76-та година, вече 35 години. Искам да го преценя от гледна точка на това, което ние сме правили до сега. Също така от гледна точка на медицината. Тъй като аз се занимавам с тежка патология на опорно-двигателния апарат и доколкото виждам това, което той владее, може да бъде изключително полезно в лечението на хора. Реалност ли е това бойно изкуство? Те първо предстои да разберем. Началото за всички, които искат да разберат истината, е едно. Инициация. За да стане член на Санди Мурти, всеки последовател на Тора преминава инициация, която можем да сравним с кръщаването в християнството, защото и тук задължителни са осветената вода, свещите и молитвите. Обясняват ми по-късно, че чрез силния удар по гърба, съпроводен от казаните мантри, се освобождава енергийният център, който в тази школа наричат Кончиан. Всъщност идеята, че в тялото на човека има енергийни канали и центрове, съществува от древни времена. По света има много школи, които се стремят да опознаят и да контролират заключената в нас енергия. Целта на всяка от тези школи, било тя вид йога, бойно изкуство, медитативна техника или енергийна гимнастика, е да отключи центъра на енергията в човешкото тяло, който според всички тези школи се намира на 3-4 пръста под пъпа. Истината е, че в момента на инициацията, специално в момента на удара, тъй като научно се занимавам с бойно изкуство доста години вече, повече от 30, определено това, за което говорят японците, за харата, събуждането на харата, усетих един много интересен импулс, който много отдавна се опитвам да свържа. Винаги съм се опитвал да го дефинирам, напълвайки корема си по различни начини, дишайки, медитирайки, смъквайки силата по някакъв начин, се получаваше. Доказва се, че най-интересното следва, защото веднага след инициацията следва и проба за това дали кончианът ти работи и може да те защитава. Пробата е с истински бой. Обясняват на всеки, че за да се предпазиш от безмилостните удари, трябва през цялото време да държиш стегнат кончиана си. Само така твоята защитна енергийна обвивка оставала цяла и никой не може да ти навреди. Тези обяснения ще подлагам на хиляди въпроси и съмнения месеци след това, защото съзнанието ми просто не може да побере подобна истина. Все едно се раждам и си поемам дъх за първи път. Ето, че след инициацията и както ни разказа, след своето усещане за ново раждане, трябва да се бие и това миловидно момиче, което е дошло само в Индонезия, за да търси истинското учение за себе си. Аз съм следващата. Тази млада жена и съпругът ти са много различни. Тя има йога център в София, мъжът е успешен строителен предприемач. И въпреки различията си, те са тръгнали заедно на този дълъг път. За да разберат дали има още нещо неразкрито, което може да ги направи душевно по-спокойни и по-щастливи. Това е доказателство на физическо ниво, за това колко е силна тя. До сега седях в публиката, но ето, че идва и моят ред. Решила съм, че трябва да опитам всичко, за да мога да създам и реален разказ за зрителите на BTV. До сега седях в публиката, но ето, че идва и моят ред. Все още не вярвам, че някой наистина ще ме удари, защото съм жена, а и съм дошла толкова далеч, за да направя филм за школата Санди Мурти. Първият удар с камшик ми идва изневиделица. Усещам, че коланът, който момчето размахва към главата ми, ме докосва леко. След това обаче му удря толкова силно, че коланът буквално изплещява, главата ми започва да бучи и челото ми се надува. Ядосвам се, че ме бият така и замахвам инстинктивно с ръце отдолу нагоре, при което човекът отсреща полита назад и пада чак до стената. Как се случва, не знам. Единствено съм сигурна, че не съм го докоснала и с пръст.
След като се връщам обратно сред публиката, Тора идва до мен и поставя ръка на удареното място. Не мога да кажа, че болката изчезва незабавно, но намалява значително, а на другата сутрин ми няма нищо на главата. За разлика от други българи, които преминават теста. Някои от тях ще носят със седмици синините по телата си. Всяка тренировка в Санди Мурти започва със специално дълбоко дишане, което съществува във всички източни учения. У дома повечето от тези хора си освещават вода, с която се измиват, като казват различни мантри за различните поводи в живота си. А докато се молят, всички те задължително се обръщат към своя Бог. Бог за членовете на Санди Мурти може да е Господ, Аллах или Буда. Без значение, защото в тази школа всеки зачита своята си религия. С молитва започва деня за Санди Мурти, завършва често с тренировка. Искам да попитам какво се случва тук. Една от малкото българи, които не се притесняват да ми дадат интервю. Младо момиче от Асеновград. Вече съм убедена, че това не е хореография. Тъй като в момента, в който ти започнеш да атакуваш и виждаш, че твоите атаки са реални, защото ти ги усещаш реални и в същото време не можеш да удариш противника срещу човека, който стои срещу теб, виждаш, че това наистина е реалност, а не просто някакъв театър и някаква демонстрация. Нейните движения не са хаотични, а възпроизвеждат прецизно джурусите, на които я е учил Тора. През последните 20 години на основата на Пенджак Сила той е разработил специални бойни стъпки, наречени джуруси, с които да се защитаваш. Според самия Тора, Санди Мурти на първо място е изкуство за защита. С правилната мантра изтегнат кончиан можеш да защитиш себе си, семейството си, имуществото си, приятелите. Дори и предмет като това яйце, което Тора е изправил с мантри в чинийката. Чудесата тук са истински, казва Тора, и допълва, че ако имаш добри мисли, добри думи и добри дела, ще дойдат и добрите събития в живота ти. Казано с прости думи, не помисли лошо, за да не дойде лошо. Мисли хубаво, за да те сполети хубаво. С хубави очаквания сме се събрали тази вечер, за да изненадаме доктор Нинов. Днес той става на 50, но преди да духне свещичките, ще покаже на Тора своя метод за лечение – миопунктура. Първо с масаж, а после с специални игли ще отпусне мускулатурата на Тора. Тук става въпрос за игла, която е дълга 8 см и която ще влезе през всички мускули до костите му. Вие будете поне 10 пъти. Къде буде? Докъде стигате? До гръбначния стол. Всеки път стигам до коста, разбира се. Ето сега ще пробуда целият мускул и ще стигна отпред до пръста ми, така че иглата ще стигне под кожата и ще усетя на пръста ми. Без разбира се да се пробуда. Ето, вече съм от другата страна. Ето, за това говоря. Тук имаме мускулна спастика, през която иглата не може да мине. Да. Това са стари израствания, които са натрупани с годините. Окей? Докато всички очакват празненството да продължи, разговарям с друг столичен доктор, който диагностицира рак за опита му с Санди Мурти. А те местните лечители лекуват ли наистина? Моля? Лекуват. Върху няколко човека това, което съм наблюдавал, промени в аденоми в щитовидната жлеза или промени в аденоми в гърдите ги намалява. Примерно, ако е за оперативна намеса, той става много по-лесен и по-малко. Намалява размера. Ready? Yes. Рождения ден продължава на брега на острова. Джимбаран. Вълшебно място за вълшебни емоции. Тук сякаш излизаш от реалния свят, на брега на океана, под звездите и под светлините на хилядите фенери. Аз обаче не спирам да мисля и да се питам, възможно ли е само с мантри осветена вода да лекуваш нелечимото? Истинско чудо ли е това или е плод на човешкото въображение? Под
От лунната светлина и шума на вълните си спомням как стигнах до тук. На 15 000 км от България, кога започнах да си задавам въпроси и да търся отговори. Всъщност първа беше срещата с българката Валерия Петкова, за чието научни експерименти разказват световните агенции. Тя работи в люлката на науката, която често получава Нобелови награди, Стокхолмския кралски институт. Валерия търси връзката между човешкия мозък и съзнанието. Тя беше една от първите, които ми разказаха за Тора. Цял ден е на двора с тениски на България. Той много обича България и всички, които ходят на гости, му носят тениска на България. Той по цял ден се разхожда с тениски на България, къси бермуди и играе шах. При него е пълно с хора, които или търсят съвет, или просто искат да играят шах с него, или да са около него, или да бъдат излекувани, защото той също може да лекува. Ами по тяхната хинду религия той е предимно енергийно влияние. Наш избор е да приемаме дали съществуват магии или не. Аз не говоря за магии, т.е. всичко в тая философия се говори за намерението. И всъщност и това е корен на защитната енергия, да блокираш намерението на някой друг. Ние няма никаква идея за енергийните нива. Сега започват се в последните години да се открива, че мозък е една осцилираща система, че всичко е едно движение в вид фреквенция. Познанието, което ще спечелим от тези експерименти, ще помогне да развием терапия и диагностика за пациенти с шизофрения или пациенти, които са пострадали от инсулти, на които пациенти част от мозъка е засегната от инсулта. Когато разбереме как едно ново тяло може да се възприема като своето собствено, това ще помогне на хората, които боравят с дистанционно боравене с роботизирани елементи. Това дори има хирурзи, които използват тези роботизирани ръце за микрохирургия. Валерия ми разказа и за членството си в Санди Мурти. Част от моите търсения за какво е съзнанието включват и това, да разбера какви са тези за нас по-паранормални явления. Някои хора търсят истината в будизма, други се обръщат към християнството, трети се обръщат към бойните изкуства, четвърти отиват на пост в пустинята, пети просто медитират вкъщи, шести изобщо не се интересуват. И ето ме отново на следващата утрин с глава пълна с въпроси отивам близо до Кута, за да се срещна с един известен англичанин, чието филми за Индонезия и нейните необичайни хора са спечелили награда Еми. Това е Лоренс Блеар. Цели 35 години този мъж живее и изучава традициите на остров Бали. Тук е заболял от рак и се излекувал. Тук се е срещнал с един от феномените на Бали, познат по цял свят като Динамо Джек или Джон Чанг. Човекът, чието пръсти лекуват и който може да запали огън само с концентрация, мантри и насочване на силна енергия Чи. Показвам на Лоренс част от заснетото от мен в къщата на Тора и го питам какво е това, което се случва на кадрите и чувал ли е за Тора. Това не е ли човека, който обучаваше полицията и армията и помагаше за намирането на изчезнали хора? Сега виждате учениците на Тора. В началото аз като отидох там си мислех, че всичко това е театър, но след като видях отблизо, мисля, че може би не е театър. Какво е това, доктор Блеар? Това е отново енергията Чи. Какво всъщност правят местните магиосници, така наречените леаци? Те лекуват, говорят с боговете или изпращат послания на мъртвите? Те правят това, което правят всички шамани по света. Всъщност, всяка човешка цивилизация си има шамани и лечители. На мен лично Динамо Джек ми помогна да оцелея, след като развих злокачествен рак на окото. Така, както може би много други шамани помагат на други хора по земята да оцеляват с непонятни за науката методи. Сега обаче този човек, Джон Чанг, който показа пред камерата ми истинска телекинеза, като местеше кама, и истинска пирокинеза, като запали огън само с енергията си Чи, се скри дълбоко в джунглите на остров Ява. Той не се среща почти с никого, защото боговете му го предупреждаваха да не говори за своите умения и да не прави мост между този и онзи свят. Няма как да се срещнете с него, но уверявам ви, че от пръстите му течеше истински ток, с който той правеше чудеса.
някои от нещата, които този човек Тора и учениците му правят, също вероятно могат да бъдат наречени чудеса. Решавам, че е дошло време да задам на Тора някои от десетките въпроси, които се блъскат в главата ми. Връщам се в къщата, където Тора, вече облечен в традиционен индонезийски саронки, ме очаква. За да спазим традициите на Бали, съпругата му Ибу ме облича в свой саронки и ме сресва като балийка. Оказва се, че предшествениците на Тора са с царски произход и са от царство Кадири от остров Ява, а фамилията им е Ерланга, каквото е името на един от университетите в източна Ява сега. Майка му е на 65, лекува живите и говори с мъртвите. Може ли всеки, който се разхожда по улицата, да прави това, да използва своята енергия? Само този, на който е включен кунчиян, т.е. енергията работи. Това означава, че позитивната енергия би трябвало да е по-силна от негативната. На Бали ние вярваме в кармата, а тя ни следва през целия ни живот. И само от нас зависи как ще изживеем сегашния си живот, защото нас ни наказват и награждават в този живот. Тук на земята, а не на небето, след като умрем. Ето защо се радваме, когато наш близък умре, защото той се освобождава от земните тегоби и следва прераждане. Тази религия и този начин на мислене сякаш все повече допадат и на европейците. Истината е, че вашият остров е тропически рай за нас туристите, но тук идват и много хора от цял свят на спиритуален туризъм. И има защо да идват. Днес тук живеят лечителите, които пазят древните ни традиции от векове. При мен, както и при другите лечители, често идват хора, които са обладани от лоши сили или им е направена магия. На тях може да им се помогне само ако е скоро след направата на магията. Има случаи, когато обаче не може да се помогне и човек умира. Особено ако магията е направена отдавна или от много близък човек, член на семейството. Някои лечители са медиатори между хората и свръхестествените сили, които са избрали за свои говорители. Тук имаме и Метуунан, тези, които говорят с умрелите, а също така имаме и Апун, които масажират или наместват счупени или навехнати крайници. Слушам Тора и си спомням как предишния ден един от неговите ученици ми постави точната диагноза за болка в зъбите горе вляво, за кръста и за очите ми, и то само с мантри и масаж. Свръхестествените за нас европейците събития тук са нещо съвсем естествено за индонезийците. Казват, че хората, които притежават силни ясновидски способности, могат да виждат преживяванията на другите в аурата им, все едно, че разглеждат картинки или филм. Може би точно това правеше жената, при която ме изпрати Тора. Нейната къща, превърната в храм, посетих вчера. Тя всъщност е местната ванга. Метуунан, при която всяко семейство от околността отива, за да попита за своите мъртви, да се посъветва за настоящето и да потърси път за бъдещето. Тази индонезийка току-що припадна, след като чу каква е присъдата на духовете от отвъдното, как ще продължи настоящият ти живот и какво я очаква след това. Тези мъже и жени са дошли да попитат и за прераждането на своите мъртви роднини. Буди е тук със сина си, за да узнае в кого се е преродила умрялата му неотдавна майка. След като запали молитвените клечки и си каза мантрите, врачката разказва, че духът на майката на Буди вече се е вселил в новородения му внук. Тя дори познава името и Буди е доволен да чуе това. Всъщност знам, че и днес у нас много хора си лекуват страховете, болестите и неуспехите, като ходят да им леят олово или да им хвърлят лъжици. Има и такива, които търсят помощта на ходжи и местни магиосници. Има и гадатели, които също твърдят, че се свързват с висшите сили, за да разберат за миналото и за бъдещето. А дали е така, кой знае.
Отново настъпва нощ и започва поредната тренировка в къщата. Изведнъж виждам, че някои от мъжете в бели кимона изпадат в транс. Те се променят и от хора се превръщат в животни. Някои вият, други ровят в земята. Не разбирам какво се случва и питам Тора. Защо изведнъж всички тези хора сякаш че изгубиха разсъдъка си? Той ми отговаря. Дасък Сара. Дасък Сара, или така нареченото въртене на светлини, е своеобразно прочистване на душата и тялото на хората от Санди Мурти. Разказват ми, че чрез въртене на вътрешната си енергия тези хора се лекуват и възстановяват. Всеки един от нас се освобождава тази негативна емоция по някакъв начин. Когато ти решиш? Да. Има една практика, която ти помага да го правим това. Наричаме ги светлини. Те са 10 на брой, които ги завъртаме в себе си. Те ти изкарват навън тези негативни емоции, които има събрани в себе си. След което ти се чувстваш отпуснат, спокоен. Докато по-напредналите въртят светлини, някои от новодошлите българи тази вечер приемат и първия си пост, или казано на индонезийски пуаса, което означава въздържание. От този момент ти се забраняват категорично алкохола, всички производни на пшеницата, продукти от краве месо или мляко, краставица, банани и кокосови орехи. А ако искаш да овладяваш своята чи, то трябва да спазваш и пуасите, казват местните. Има и 3-месечна и 1-годишна, най-дългата от тях е 5-годишната. След нея можело да правиш невероятни неща със своята енергия и с енергиите около теб. Следва запознаването ми и с друг от отличниците в Санди Мурти, за когото казват, че е ненадминат лечител, но аз виждам, че той е ненадминат хипнотизатор. Питат ме как да направи хипнозата с цигара, духване или щракване. Избирам цигара. С едно духване в лицето на младия мъж и той пада убедително на земята в несвяст. Обясняват ми, че това не било хипноза или транс, а душата на момчето, което лежи на земята, била отделена от тялото му. В момента със сигурност това момче е безчувствено. Никаква реакция. Това също е точка за събуждане. Казвам, че искат да го събудят и да го накарат да се държи като жена. След безсънната нощ настъпва утро. Над Бали изгрява слънце, аз продължавам да се запознавам с многоликия Тора. Всяка седмица и густия Гунг Нгора Харта или Тора води телевизионно предаване за хинду традициите, с което иска младите тук да не забравят за своя произход. Под погледа на богинята на знанието Сарасвати, Тора разказва какви са били и какви трябва да бъдат истинските хиндуисти. Всъщност Индонезия е най-голямата мюсюлманска държава в света, която много често произвежда първи новини в световните агенции. И то не само за земетресения и цунами, които отнемат живота на много хора, но и за бомбени атентати, с които крайните ислямисти искат да държат в подчинение народа и да го изолират от околния свят.
Джамаа Исламия не спира да произвежда камикадзета, които във всеки един миг застрашават мира и сигурността в Индонезия. Нови и нови терористи се обучават във военни лагери в джунглите на Филипините, а след това се разпръсват в региона, за да сеят смърт. Държавата Индонезия е претърпяла огромни метаморфози по време на първия си президент Сукарно, когато е извоювала своята независимост от Холандия, както и по-късно във времената на диктатора Сухарто. А и през последните години борбата за власт тук продължава. На последните избори беше преизбран предишният президент Юдоойно, на когото индонезийците дават още един шанс да промени живота им. Защото стандартът на живот тук никак не е висок. Средната месечна заплата е около $100, право на пенсия имат само държавните служители. И въпреки скромния си начин на живот, индонезийците са усмихнати и не забравят да благодарят на боговете за всеки свой ден на земята. Те засвидетелстват своята почет към хилядите си божества на всяка улица и на всеки ъгъл. Всъщност Бали има 9 големи храмове по посоките на света, които защитават острова от зли духове. А във всяка къща има и семейни храмове, които са малки олтари за ежедневните молитви и предлагане на дарове. В храма задължително се облича саронка, на някои места се прави и малко дарение. Пъти на ден всяка балийка моли за прошка и помощ. Духовете са с малки молитвени кошнички. Така наречените кананг са изработени от цветя, листа, плодове и месо. Не се използват само растенията, които растат в гробищата. За най-висшите проявления на Бога Бетара Бетари трябва да има и красиви кошнички, а за лошите сили Пхутас и Калас кошничките се правят от сурово месо, кръв или храна, които имат силна миризма. Празниците на остров Бали са много и най-разнообразни. Галунган, например, е балийски празник, по време на който предците слизат в предишните си домове. Семействата, чието умрели още не са кремирани, но вече са погребани, трябва да поднесат дарове на гробовете им. Има традиция в някои населени места първо мъртвите да се погребват, а по-късно да се изравят и изгарят в подходящите за това дни по лунния календар. Днес Тора ще ме заведе на погребение в едно село, където всички жители са част от Санди Мурти. Село Либа. Докато се подготвят за кремацията на своите умрели, живота тук не спира. Всъщност повечето хора в тези къщички са роднини. Това е традиция в Индонезия. Няколко поколения да обитават близки къщи и да си помагат в домакинството. Никъде не чувам плач. Напротив, виждам усмихнати хора и малки деца, които се смеят. Внукът му умрял да споделя, че е много тъжен, но не му е позволено да плаче, защото така любимата му баба няма да поеме спокойно пътя си към отвъдното. С бързо ходене под ударите на гамеланите навлизаме в джунглата, където се горят труповете на умрелите. Следват поръсване със светена вода и ориз. Жени развяват косите си над ковчега, за да прогонят духове. Хвърлят и птица към небето, за да покаже как ще се възнесе духът на умрелия.
И ето, че се пали огънят. Няма тъжни и унири хора, защото според хиндуистите жената вече е завършила по-тежката част от съдбата си, своя земен път и продължава нататък към своето прераждане в нещо по-добро. След кремацията прахът й ще бъде разпръснат във въздуха, водата и земята, за да се свърже с 4 основни елемента. Така денят завършва и настъпва поредната магическа нощ на Бали. След това започват демонстрации. Хората ядат стъкла. А аз с малко страх наблюдавам отстрани. Ядат стъкла и българите. Предлагат ми и на мен, но ме е страх, защото не съм го правила никога преди, а съм и далеч от мисълта, че съм роден факир. Идва обаче Тора и ми казва: трябва да опиташ, за да усетиш, че няма граници за човешките възможности, че ти дори не знаеш колко много можеш. Това, което със сигурност мога да кажа, че почти нямам спомен от вкуса на стъклото, но не ми прилича на стъкло. Не усещам и болка и стомахът ми е добре. Ето, че Тора осветява водата в една чаша и полива с нея браснарско ножче. След това демонстрира как то реже. Пуска леко кръв на този мъж и я спира с пръст. А сега се обръща към мен и ми предлага да опитам как чудото на енергията чи може да ме спаси от острието. Дава ми и на мен да пия осветена вода и започва да натиска с ножчето. Усещането е напълно реално и боли истински. Отварям очи, ами няма нищо. Защо? Отново не знам, но сякаш че Тора заповядва кога нощчето да реже и кога не. Какво точно се случва, остава тайна за мен. А реалността са само малките червени линии по лицето ми, където той е прекарал острието. Това е един от последните ми спомени от къщата. Има и друго, което не мога да забравя. Думите на Тора. Животът е много прост. Не го усложнявай и го живей с радост, без да се питаш винаги защо. И все пак защо нашите клетки в нашите тела постоянно се променят, като се вслушват в мислите ни, а тези мисли ги развалят или поправят? Защо депресията може да потисне имунната ни система, любовта може да я подсили, за да преодолеем нелечимите болести? А всъщност още българският учител Петър Дънов беше казал: болестите се лекуват с мисъл, мисълта може да изпъди всяка болест. Повярва ли в силата на мисълта, човек може да прави чудеса с нея. А индонезийският учител Тора допълва: човешките врагове са страх, завист, гняв, омраза, алчност. А ако искате да бъдете щастливи, изгонете ги от себе си завинаги. Филмът се излъчва със съдействието на рекламна и пиар агенция План С.